It's late December and I'm counting the sleeps. Wanna wrap you up good, don't care for presents or treats. I'll throw a party but it's only for two. We can jingle bell rock, I got the measure of you. Honey, you know your love is... Здравейте, дримъри, тези от вас, които не ме познават, аз съм Ивана и днес ще ви споделя моите идеи за подаръци за мъже. Знам, че е много трудно да се избират подаръци за мъже. На мен лично винаги ми е много по-лесно да избера подарък за жена, тъй като знам горе-долу какво може да й хареса, особено ако познавам вкуса и дали се гримира или не. Но при мъжете е малко по-сложно, те имат много различни от нас интереси или поне различни от моите. Предполагам, че и вие ме разбирате. Затова, ако се чудите какво да купите на приятеля си, съпруга си, баща си, брат си или някой друг мъж от вашето семейство, днес съм приготвила някои идеи, които са супер интересни и мисля, че ще ви харесат. Също така искам да кажа, че в края на видеото имам изненада за вас. Един от вас ще получи подарък, но какъв е той и как да се включите, ще разберете накрая. Първата ми идея за подарък за мъж е кашон с бира от Бири Беги. Ако не сте чували за Бири Беги, ще оставя линк отдолу, за да разгледате повече. Всъщност за всички неща, които видите в днешното видео, ще потърся линкове и ще ви ги оставя отдолу. Така че задължително отваряйте бокса с информация. Там в повече случаи давам всичко, което имате като въпроси. Съм отговорила предварително на тях, така че там ще намерите линк към сайта на Бири, където може да разгледате повече. Всъщност представлява услуга, в която всеки месец до дома ви пристига кашон с 8 подбрани крафт бири. Може да поръчате един кашон или да направите абонамент на съпруга, баща си или брат си. Според мен мъжете биха се зарадвали на такова нещо, защото повечето обичат да пият бира, обичат да пробват нови неща. Според мен този подарък е много подходящ за бащите. Ние лично сме подготвили този подарък за бащата на Боби, тъй като Боби вече знае за кашона и няма да бъде изненада за него, но според мен чудесно за баща му или за моя баща, тъй като те обичат такива неща и биха се насладили на нещо подобно. Така че ако вие си търсите някаква интересна цена, да мисля, че това е доста оригинално. Следващата идея за подарък, която ще ви дам, е нещо, което моя приятелка ми препоръча, а именно купчета за уиски. Това са специални купчета, които се продават и могат да се използват многократно. Интересни са, различни са. Аз лично не бях виждала такова нещо и ми се стори много добра идея, особено ако го комбинирате с някакъв алкохол, който вашия приятел, баща, съпруг или брата харесва, например с уиски. Според мен е много интересен подарък. А няма да съм аз, ако не включа книгите като идеи за подаръци, дори и за мъжете. Аз подбрах 3 книги, които според мен биха били интересни на мъжете. Едната е Game of Thrones, знаете, че аз съм голям фен на поредицата. Много ми харесва, така че аз бих я подарила на мой по-млад приятел. Всъщност на баща ми или на бащата на Боби не би го подарила. Всъщност би го подарила на някой по-млад мъж, тъй като на бащите ни едва ли би им допаднало точно това. Не мисля, че биха се заинтересували, така че би го запазила за брат, приятел или за съпруга ми. Друга книга, която също много ми хареса, е Американски богове. Мисля, че ще допадне като тематика на мъжете, въпреки че на мен ми хареса. Също така е доста популярна. Отново има сериал, който е доста популярен и мисля, че ще допадне и може да продължите да гледате сериал, след като прочете книгата. Последната книга, която препоръчвам, е Tools of Titans на Тим Ферис. Много харесвам Тим Ферис. Това е автора на 4-часовата работна седмица, така че ако вашия приятел, съпруг, брат или баща се интересува от бизнес, иска да се развива професионално и изобщо да се развива като личност, мисля, че такава книга би му била полезна и интересна, тъй като тук ще научи много важни и полезни неща, тъй като тук има съвети от хора, които вече са постигнали успех, знаят как се прави и да, като цяло интересно и полезно четиво. Друг интересен подарък, с който може да изненадате половинката си или някой друг мъж от живота си, е тениска с щампа. Аз самата съм го правила за Боби. На тази щампа вие може да решите какво да отпечатате, може да е някакъв забавен надпис, свързан с някои от неговите интереси или с професията му. Така, аз съм подарявала такава тениска на Боби, свързана с програмирането. Получи се много хубаво и на него много му хареса, така че би го препоръчала и вие да помислите за някакъв такъв интересен и забавен надпис, свързан с някой негов интерес или негово хоби или професията му, нещо, което е типично за него и всеки път, когато я види, да му става приятно и забавно. Следващата ми идея за подарък е подходяща за всякакви възрасти, но е важно мъжът, за когото купувате, да има конкретен интерес, а именно зимни спортове. Пред мен е готина идея да зарадвате половинката си, която кара ски или сноуборд с нещо свързано с този спорт, защото в повече случаи тези хора са доста запалени по темата, купуват си много неща и никога не е излишно, например, нова каска или нови очила. На пазара има страшно много неща, така че това, което аз бих и препоръчал и което аз бих направила е, преди да купя каквото и да било, да се консултирам с някой негов приятел. Това е трик, който бих приложила при всички положения, защото иначе рискувам да му купя нещо, което или няма да му стане, или няма да му е нужно, или няма да му хареса. А неговите приятели почти със сигурност имат същите интереси и биха могли да ви консултират кое да изберете, кое е подходящо, той от какво има нужно, защото те си говорят за такива неща, както ние си говорим за козметика, гримове и други неща, така и те си говорят за
по-техническите и по-спортни неща. Аз лично не разбирам нищо от темата за ски и сноуборд оборудването, така че със сигурност бих се консултирал с някой от приятелите на Боби, ако реша да му взема нова каска или нови очила или нещо свързано с самия спорт, което би му било нужно, като например екипировка. А следващата ми идея за подарък е настолна игра. Настолните игри според мен са страхотни и са един чудесен начин да прекарвате свободното време, както с половинката си, така и с ваши общи приятели. Според мен те ви сплотяват и внасят едно много така приятно разнообразие в ежедневието ни, защото винаги можем вечерта да се съберем след работа и да играем на различни игри. В случая ви давам идея за Cold Names и Jenga, но има страшно много неща на пазара, има наистина много, има Катан, Dixit, каквото се сетите. Според мен, ако половинката ви се интересува от такива неща, ако играте такива неща или не сте играли до сега, би било интересен подарък. Според мен са практичен подарък, защото такива игри могат да се носят при различни пътувания, да се играят, когато сте с компания особено, винаги е доста интересно, ако сте някъде в планината или някъде на почивка, винаги може да вземете една такава игра и да се забавлявате вечерно време. И последното ми предложение за подарък за мъж е да му подарите преживяване. Много съм щастлива, че вече в България могат да се намерят такива сайтове, които предлагат различни изживявания, екстремни, не чак толкова екстремни, като скачане с парашут, полет с самолет, рафтинг и какво ли още не. Има страшно много неща. Можете да го запишете на курс за фотография или някакво друго негово хобби, което му харесва. Изобщо има страшно много неща. Както ви казах, отдолу ще оставя линкове на неща, които на мен лично са ми харесали, които аз бих подарила. Според мен да подарите изживяване е прекрасен подарък, защото така му подарявате спомени, нещо различно, нещо, което той самия едва ли би се сетил да направи. Така че един наистина интересен и оригинален подарък, като разбира се тук трябва да се съобразите с възрастта и с интересите, защото аз лично не съм сигурна, че баща ми би се зарадвал на бънджи скок. Но това е лично мое мнение. Да, това са всичките ми идеи за мъжки подаръци. Надявам се, че сте открили нещо, което да ви послужи, да ви вдъхнови или да ви улекне след като сте открили какво да подарите на съпруга си за поредна година, както аз в момента се чудя. С Боби сме заедно от 10 години. Искам да ви кажа, че толкова празници сме си подарявали подаръци, че всяка година става все по-трудно и аз наистина повече случаи предпочитам просто да го попитам какво иска, но най-лошото е, че той почти винаги казва, нищо не искам. Да, и ми се налага да търся различни варианти, така че надявам това видео да е помогнало поне на някои от вас, които все още се чудят как да изненадат любимите си мъже в живота, братя, бащи, съпрузи, приятели, изобщо всички хора, които обичате. А след като приключихме с идеите за подаръци, е време да ви кажа каква е изненадата, която съм ви подготвила. Така, моите приятели от BeeriBG бяха много мили и ще предоставят като подарък един кашон с 8 крафт бири на един от вас. Вие може да го използвате за себе си или да го подарите на някой от мъжете в живота си. Как да се включите в giveaway, ще бъде описано отдолу. За да спечелите този кашон с бира, трябва да сте над 18 години, да сте мой абонат, да оставите коментар отдолу и да последвате BeeriBG в Instagram, ще оставя линк отдолу. Подаръкът е много хубав, сигурна съм, че съпругът ви или баща ви би се зарадвал много на такова нещо, така че ако искате да им спечелите подарък, включете се в giveaway, имате 3 дни за да се включите. А сега нека отворим коледните календари. Да, време е да отворим календарите днес. Така, Ava номер 11. Днеска съм само с една ръка, защото не си взех статива. И не е много добра идея. Така, днес календара откриваме Моли за очи. Така, продължаваме с Essence. Да видим къде е номер 11. Ето го. Отново с една ръка. Така, тук има нещо, което не мога веднага да преценя какво е. Warm Wishes. Това са картички. Да, това са сладки картички. Тези 3 супер сладки картички ми се паднаха. Много ми харесват. Със сигурност ще ми бъдат в полза, защото знаете, че и на вас ви изпращам сега много подаръци, а и за моите приятели също. Така, сега търсим номер 11 на Дъглас. Ето тук е. Наистина ще оставя камерата и ще го отворя. Вътре се крие ето това нещо, което е малка гъбка. Мисля, че се използва за почистване на лице, обаче не съм много сигурна. Ако вие знаете за какво точно използва, може да ми оставите коментар отдолу. Това беше всичко за днес. Много ви благодаря, че останете до края на това видео. Не забравяйте да се включите в играта за кашона с бира и ще се видим отново още утре. Чао, чао!